Една нощ селището се разнесла тресъци, придружени с викове "Стой! Дръж!" и други закрътителни възгласи. По улицата се появиха тримата братя и гнали момята. Те бяха чевръсти момчета, извънредно пъргави, и бяха фанали момята веднага, щом тя бе задигнала техната ябълка. "Да, ябълката, ламя!" викаше гневно първия брат. "Нема да я дам!" викаше ламята. "Море, ще я дадеш ти!" викаше втория брат. "Нема да я дам!" отвръщаше ламята. "Ще дадеш и хорош играш!" закамваше се третия брат. "Нема да я дам!" викаше ламята. Какво стана? Тримата братленца с ламята излезнаха от селото, появя се в полето и изчезна. Няколко дни наред чуваме, че са се гнали чад от планините, обаче все още ламята не давала ябълката. Едните викаха, че така може братята да вземат ябълката, обаче другите твърдеят, че това не е възможно, защото дека се е чул и видео да вземеш ябълката от пламя. Няма значение, това бе само предположение. Дойде летото, мина есента, почна да падат дъбели преспи, завале снег. И баш да завали снег, и ламята се появи с тримата братя. "Дай ябълката, ламя!" викаше първия брат. "Нема да я дам!" викаше ламята. "Море, ще я дадеш ти!" викаше втория брат. "Нема да я дам!" викаше ламята. "Ще дадеш и хорош играеш!" викаше третия брат. "Нема да я дам!" държеше на своето ламята. Братята не се отказа, прибра се вкъщи, върза до къщата. И какво да стане, винаги като минаха покрай нея, питаха я, обаче тя не. Накрая спре да си говорят, пожаха само да се гледат изпитателно в очите, питаха ламята и тя казваше: